Здравейте, лудаци! Днес ще цъкам Happy Wheels. Знам, че това е доста реквестната игра, която искахте да цъкам. Но има един проблем. Аз не съм чак толкова феймъс и като напиша... Първо смена на латиница. Venom 961 не излиза нищо. Така че, ако искате да правите мапче за мен и да го видите в следващия клип, може просто да го тагнете с Venom 961 или там как се правят мапове, не ги разбирам много. И общо взето мога да цъкам вашия мап в следващ клип. И това ще бъде много готино, така че правите мапове и аз ще ги цъкам. Естествено това ще бъде доста готино, така че аре веднага спирайте клипа, дори не го гледайте, прете ще бъде мап за мен, мога да цъкам другия клип. Окей, добре, така малко прекалих тук. Добре, продължаваме с клипът. Ще снимам Happy Wheels. Знам, че много хора снимат на Happy Wheels, всъщност не знаех и доскоро, защото си мисля, че тази игра не съществува от много време. И ми пишете, цъкай на Happy Wheels и аз казах, това още ли съществува, бе, това стига, не, 2011. Но гледам, че това е супер гледаното нещо, викам, бате, готино ще направя ако гледане на това. И съм много готин, така че направо почвам да цъкам. Ми се удара един Rob Swing, като за разгрявка. Като за добре дошъл от... Аааа, лагва! Мислих си, че след като съм сменил компютъра след 5 години играта ще спре лагва, ама явно... няма да се промени... What? Да, това мап е пребан, няма го цъкам, но ще трябва да съм с по-го пичагата. What? Моля? Не ми... Алеле! Аз просто минах през шорткъта, върто, аз съм най-жалкия. О, не, не ми казвай, че просто прескочих през шортката. О, да. Еми да, това е. Това беше целият клип, надявам се ви харесва. Бам! Абе, едно пол да удариме как се трябва. О, това изглежда. Също с мап, който е добре направен. Вече има мапа, които са добре направени, не са всичките сини. Това не го очаквах в Happy Wheels да го има. Чес, как беше? Контрол... А, ето го бе, точно така беше, да, с контрола. Но това изглежда изи между другото, не е чак толкова хард май, колкото... Добре, може да не е чак толкова изи, колкото си мисля. Аре, де. Давам контрола и давам спейса на Макс, искам да излета, брато. Е, това не знам как ще го скочават. Това въобще е възможно ли да го скочиш? What the fuck? Ау, леле, ще ги прескочи и двете, брато, ще га съм най-великия, ще га съм... готин. Ще га съм пичага. О, явно няма съм пичага днес. Но бъгва е и скача на място, защото ми писнал те. Е, добре, явно няма да е този мап. Ще пробвам много. Джастин си отива. Дядката си отива. Е, той е много труден. Той е далечния. О, фак. О, о, о! И тримата с един меч, брато. Аз съм дънка. Аз съм глупак. Аз съм глупак. Тъмно си мислех, тъмно си викам, аз съм Дънкан Маклауто, бих ги тринат си меч. Еми, кур за мене, брат, обичам да съм Спайдермен, така че... Дай мо! О, да. Задно салто лут. Сега, ако не ми щупи главата, няма какво друго да ми щупи главата, ако не е това, брат. What the fuck? Искаш да ми кажеш, че това не ми щупи главата ли? Добре, добре, добре. Уин? Уин ли съм? Готин ли съм? Оооо! Това беше изи, брато, това беше супер изи, каквото се кефа, не беше. Много жалко. Аааа, what the fuck, това е за вената ли, бе? Вау, това е топ рейтнат мап и е правено за тоя печагата вената. Който всъщност също е в GGR, ми обаче никога не съм си лафил с него, но... Ай, ще цъкам някои от маповете, които са направени за вената. Найс. Това ли е мапа? Буквално е това. Това мисля, че ми кажеш, че само това е мапа ли, бе, пичага? Просто го прескачаш това и свършва ли, бе? Ай, стига, бе, брато. А, окей, схванах идеята. Малко те подцених, Боби Стефанов.
Но... О, минах го! И харпуни си сложи, това е много педалско, бъде. Сложи харпуни. Добре, минах го. Сега... Роб Суинг... Още един, айде, още един Роб Суинг. Защо не? О, това е хард. Това е хард шит. Леле, това си нямате идея също с колко е. Не изглежда толкова лесно, колкото си мисли това. Това беше супер трудно, даже аз не знам как го. То трябва да го на. Ебе, виждате ли? Не знам как ви се случи. What the fuck? Стой сега. Стой сега, за първи път стигам до тук и просто ще направя така. Оу! О, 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 о! MLG Shitwood! MLG! Е, хващам се за това да не. Да не мърдам. О, мина го е! О, аз съм готина! WWE Radio Pipe Power Bomb. Какво? Трябва да направя? Какво трябваше да направя, брато? Какво трябва да направя? Вижте, схващам идеята, обаче трябва да го хвана ли, какво? Аре, би си майката! Аре! Не, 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 чакай, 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 чакай! Дришльо! Ела, ела тука, да те метна, бе! Това е супер забавно, това ще цъкам някакви други WWE мапове, това е супер лудо това, брат. Добре, искам да го направя перфектно, аз знам какво трябва да направя. Аз знам какво трябва да направя. Бум! Codebreaker, Chris Jericho. Добре, това не се получи. Добре, аре. Бомбата на Батиста, дами господа, даже в момента коментатора каза, този човек има семейство. Аз не знаех, че има такива мапове, брат, това е супер уникалното. Какво трябва да направя са? Просто трябва да го изпусна долу ли? Еми да, явно го размазвам, но трябва да измисля някакво, ето да е по-брутално, брат. Оооо! Оооо, е също телевизора, искаш ли един телевизор, е дядка! Това беше най-безчувственото. Фащай, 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 фащай! Оооо, фанахте, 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 копале! Оооо! Супер екстремно, това е супер якото. Това са само такива лева ли ще цъкам, брато, ме интересува. Оооо, тук аз се размах, не искам. Аз да го размажа, сега ще се направя да го пречукам копеленцето. Е така, е така, бе, брато! Оооо! Какво се опитвам да направя с живота си още? Оооо, е това се опитвам задушаващо тръшване! А! И тук педигри ли ще му правя? Какво ще му правя? Просто ми лапай, кура, копале. Яш го, яш го, яш го, яш го, яш го! А, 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 хафай, хафай, хафай! Куче мръсно. Ботъл рън, я видим в това. Но, ми ще схванах идеята. Това мап просто ти каза, е би си майката, брат. Как очакваш да го мина това? What the fuck? Това още нещо прави ли си тук? Смисъл, още може да се мине това? О, не! О, не! О, не! О, не! Оу, аз съм най-добрия. Аз съм най-добрия. Даже го направил код 155 това. Това е някакво бегенце, май. Вау. Вау, разби ги, бе, брато. Аз съм много. Надявам се да ви е харесало клипчето. Ако е така, дайте тъмза, правете мапове за мен, за да мога да цъкам другите клипове. И това е всичко от мен. Чао.